Жорди Кайседо и Федерико Варела в предни позиции. Паса именно към Кайседо. Той ли ще стигне пръв до топката? Отговора е да. В последствие обаче подаването на Кайседо не стигна до Варела. Това обаче е дуспа за ЦСКА. Фатална неточност тук от Ертан Тумба. Може ли Вуцов да го стори и сега? Иван Торицов се засилва. 2-0 за ЦСКА. Радост в червено. И армейците изглеждат още по-близо до това да стигнат до финал, откъдето да опитат да защитят своето отличие.